Здравей! Още в началото на корона кризата разбрах за познати, които бяха съкратени и за други, които очакваха всеки един момент да загубят работата си и следователно тези хора не можеха да покриват разходите, заемите и наистина доста така неприятна ситуация, макар че говорим за хора, които никога не са взимали някакви мерки, хора с нулева финансова култура, хора, които нищо не са научили от предишната криза, която беше, тази през 2008 година. Хора, които не подозират, че икономиката е циклична и ако не е някаква пандемия, то нещо друго рано или късно ще ни вкара в рецесия. Хора, които най-вероятно ти вече си канил да присъстват на някое MLM събитие, но те са предпочели да гледат Ергена, някой турски сериал или пък са измислили, кой знае колко тъпо извинения, за да не присъстват. А ти като човек, който вече се занимава с мрежов бизнес, сигурно сега си казваш и си мислиш: аз съм напред с материала, аз тези неща съм ги осъзнал. И следователно ли си започнал с MLM. И аз за това те поздравявам, но искам да ти задам все пак някои въпроси, за да разсъждаваме заедно. Това, че ти си осъзнал тези неща, достатъчно ли е, за да имаш един добър антикризисен парашут? Всъщност, за колко години или поне колко месеца можеш да продължиш да водиш сегашния си начин на живот, без да ти се налага да работиш, примерно? Твоя мрежов бизнес позволява ли ти поне да се издържаш? Защото, виж, това, което правят всъщност повечето MLM предприемачи, е да сменят една въртележка на хамстера с друга такава. Те биват омайвани по време на събитията от стратегии от типа на списъка на имената, но тези стратегии помагат в крайна сметка само на 1 от 100 човека да постигне някакъв минимален резултат. Това са статистически данни. Какво искам да споделя с теб чрез това видео? Настъпи момента за събуждане и за разбиране, че MLM, да, това е невероятна система за диверсифициране на доходи и за създаване на пасивен приход, но ако ти нямаш една ефикасна, ефикасна, а не ефективна система за изграждане на устойчива мрежа, на устойчива организация, а използваш само обичайните методи като списъка на имена, то тогава рискът е през следващата икономическа криза твоят бизнес да се намира в абсолютно същото положение, което е в момента. И тук си задай въпроса: удовлетворително ли е то? Така че, ако не е, изгаси телевизора, престани да отлагаш, подготви се преди следващата криза да настъпи. Както се казва, късно е да съдиш фиданки, когато сянката ти трябва веднага. Нали така? Ако наистина искаш да подобриш твоя мрежов бизнес, започни сега с най-задълбоченото обучение в България за MLM и се подготви подобаващо преди следващата криза. Ще намериш линк към него в описанието и в коментарите.